Добро утро, Яна. Добро утро и на зрителите на канал 3. Измерванията на съдържанието на фини прахови частици в атмосферата показват, че превишаването на нормите за чистота на въздуха са в пъти по-високи през зимата в сравнение с летните месеци. А това доказва само едно силното негативно влияние върху околната среда на битовото горене. В тази връзка, нека кажем, че Столичната община стартира кампания, която цели подмяна на старите печки на всички домакинства, които се отопляват по този начин и които, разбира се, са заявили своят интерес. А в замяна те ще получат безплатни отоплителни системи. Съответно, те бяха поканени в периода от 13 марта до 13 юни да подадат заявление, с което да регистрират своя интерес и да получат съответно отоплителна система, която ще ди околната среда. Към 31 май около 5000 домакинства са подали такива заявления. Кампанията се финансира от два финансови механизма и е цели в срока до 3 години всички кандидатстващи да подменят своите отоплителни системи. И понеже заговорихме за срокове, ето че днес изтича всъщност крайния срок за това всички домакинства да подадат своите заявления за участие в кампанията, така че най-важният и логичен въпрос е ще бъде ли удължен този срок. Въпросът ми е към Теодора Полимерова, директор на дирекция Климат, енергия и въздух към Столична община. Добро утро, госпожо Полимерова, ще бъде ли удължен срока? Добро утро на вас и на вашите зрители. Искам да подчертая и още веднъж да кажа, че и днес гражданите, собственици на имоти, находящи се на територията на Столична община, могат да подадат своите заявления в рамките на работния ден. Единственото условие е да бъдат собственици на имоти, да се отопляват на дърва и въглища. Заявленията са налични в районните администрации, могат да бъдат подадени там, както и при кметовете на кметства и при кметските наместници. От есента на сетне Столична община планира да стартира една голяма разяснителна информационна кампания за гражданите, включително чрез медиите, чрез социалните медии, чрез телевизията, чрез посещения на място, организиране на срещи в читалища и училища по райони. И тогава също ще могат да се подават отново заявления за участие в кампанията. Тоест, гражданите, които не могат да подадат в рамките на днешния ден своето заявление, ще могат да направят това през есента, когато стартираме нашата разяснителна кампания. Тоест за всеки ще има втори шанс, така да се каже, но нека припомним между какви отоплителни системи могат да избират кандидатстващите по кампанията. Най-общо казано, кандидатстващите могат да избират между топлофикация, газификация, електричество и пелети. Трябва да кажем, че тези отоплителни системи се предоставят безвъзмездно на всички кандидатстващи, но в дългосрочен план как ще се отрази това на сметките на хората? Когато говорим за сметките за отопление през зимния отоплителен сезон, следва да имаме предвид коефициента на полезно действие на уреда, който се използва. Старите уреди, които се използват сега от домакинствата, са с много нисък коефициент на полезно действие, около 50% ефективност. Съответно, те изразходват много повече дърва и въглища, за да осигурят необходимия топлинен комфорт и имат нужда от постоянна поддръжка, грижа и слагаме също така труда и на домакинството по набавянето на дървата, на въглищата, по подготовката им за отопление, съхранението. Докато новите уреди, например една нова пелетна печка, има над 90% ефективност, което означава, че тя използва много по-малко входна суровина, много по-малко пелети и разхода всъщност между пелетите и дърва и въглища вече може да бъде съотносим. Да кажем за всички, които ни гледат в този момент и разбират, че днес е крайният срок да подадат своето заявление, какво представлява самото заявление и може ли да бъде подадено в електронен формат? Самото заявление е една съвсем опростена апликационна форма, съдържа основни данни за имота, подава се от собственика на имота, естествено адреса трябва да бъде посочен детайлно на имота и да се отбележи предпочитаната алтернативна форма. Може да бъде изтеглено от сайта на Столична община, но следва да бъде попълнено и подадено в съответната районна администрация, при кметовете на кметства или при кметските наместници и да бъде получен входящ номер. Има ли обособени условия, на които трябва да отговарят кандидатстващите, така че техните стари печки на твърдо гориво да бъдат подменени с алтернативни? На този етап нямаме условия. Всички желаещи могат да кандидатстват. Единственото условие е да се отопляват на дърва и въглища и да са собственици на имоти.
последствие, ако се получат повече заявления, естествено ще бъде направена приоритизация, като една от възможните приоритизации е, например, дали има осъществени и вече направени енергоспестяващи мерки в домовете. Защото ако гражданите са сменили дограмата си или са топло изолирали своите жилища, естествено тогава те ще използват и много по-малко количество дърва, въглища или пелети за отопление. В заключение, често си говорим за това, защо дишаме мръсен въздух. Смятате ли, че тази кампания ще помогне да дишаме по-чист въздух в София и ще даде реални резултати? Искам да отбележа, че изпълнението на всички мерки, които сме заложили в програмата за подобряване качеството на атмосферния въздух на Столична община, ще доведат до очаквания ефект, а именно намаляване на фините прахови частици във въздуха. Много ви благодаря за вашето участие. Разговаряхме с Теодора Полимерова, директор на дирекция на климат, енергия и въздух към Столична община. Нека още веднъж да кажем за всички, които ни гледат в този момент, че днес е крайният срок за това да подадат своето заявление за участие в кампанията и техните стари печки да бъдат подменени с алтернативни отоплителни системи, които щадят околната среда. Те имат възможност да избират между няколко варианта. И в заключение нека кажем също, че Столичната община е стартирала разговори с Социалното министерство за предоставянето на постоянни енергийни помощи за всички кандидатстващи. Такава информацията по темата. Яна, обратно към теб.